Здравейте, започвам това видео малко по-различно, понеже искам да запуша устите на хейтерите, които казаха, че съм нагласил раздаването и сам съм го спечелил. Та сега ще покажа, че изпращам количката. Освен това искам да покажа, че съм сложил автограф на количката, понеже момчето поиска. Ето я и нея, написал съм Shadow, сложил съм едно сърчице и там е моят автограф. Освен това аз ще му сложа един постер, който е на мен и Готика. Също така и той е подписан от мен. И сега е време да я изпратим. Та, всичко е готово, ето е и бележката, не знам какво ще може да кажат сега хейтерите, а пък ако си отварят устата, не мога да направя нищо, нека си говорят. И така, да започваме с Педобера. В момента се намираме на някаква карта на SpongeBob и си нямам идея къде може да е Педото. Така, тук не мога да се кача, влязох в някаква ста... Ами я тук да пробваме. Оле, удрям тавана. Демит, къде се намирам? Това е за дъне на улица. Така. Трябва да разбера как да изляза от тук. Охо, коти. Леле, паднах. Я да видим на тук какво има. Оу! Това изглежда смъртоносно и може би ще умра, ако падна. Освен това в сервера имаше малко хора и тък му влязох и се напълни. Какъв късметлия съм само. Sorry, we are close, сте отворе! Демит, момиче! Не ми скарвай акъл. Цветънца! Йеху! Къде е перото? О, ето го! Оле-ле! Защо излязох? Сега ще намеря смъртта. Може би, може би не. Опа! А може би да? Скачай, бе! Хало? Кой си ти? Мити, ти си българин? Кво като? По принцип не ти пречи да ме изядеш. А! Брат, играй! Моля ти се! Не ме дискриминирай! Аз искам да умра! Педо! Убий ме, моля ти се! Не! Край! Отивам да го преследвам! Демит! Вече ще влизам да играя с друг никнейм. Хората не искат да ме убият. О, как се кълчиш. О, да. Братиш, чакай ме. Оле, мале. Ние сме двойка убийци. Аз и Педото. Къде си? Ела. Хило. Брат, убий ме. Хайде. Постарай се. Искам смърт. Ти си виновен! Отивай сега да я извадиш! Взима ли ти кръв, бе? Май не, искам лопатата. О, зомбита! Уау! Къде е лопатата? Къде е лопатата? Искам да видя къде е лопатата. Брат, изгубихме лопатата. Сега гробаря ще дойде да ни набие, понеже му изгубихме лопатата. И няма с какво да копае. Педото е виновно. Чакайте да го намеря. Ще го напляскам аз това педо. Защото не слуша. Не играе по правилата. Аз трябва да умра. Ако трябва ще се хвърля в теб. О, пак като дойдох, бе. Ето те. Влизам. Хило, педи. Бай, бай, педи. Така. Смятам да вляза в тази миша дупка и да намеря яко местенце. Да речем ето тук. Като много трудно ще му убия, понеже той, ако тръгне да се качва, аз ще го изчакам ето тук. И педалото беше кикнато, понеже е афака. Paintball 256 в момента е педал. Защо не ме пусна мен, педо? Исках аз да съм. Моля ви се, следващия рунд, обещайте ми. Така, тук отворено ли? Не. Обе, навсякъде е затворено. Оле-ле, добре. Трябваше и там да е затворено, за да не успея да изляза. Отново почва великото преследване. Момиче! Не си прави ебавки, защото педото идва. Ще те спипа. Демит, пак е тръгна по мен, бе.
Аз и съм най-красив. Бре, по-скоро най-обратното, ама... Така. Хи-хи-хи-хи! Това педо ме набелязал обаче. Не се отказа от мен, а на мен ми свърши стамината. А-оу. Пичове, я да си го прехвърлим. Остави ме! Аз искам да живея, брат! Абе, я го гледайте как само мен гони! Не! Нямам стамина! О, отказа се. Така ли? А, така. Интересно, какво ли решение ще вземеш? Ето ти момиченце педо. Изнасили си него, ще ти е по-хубаво. Да изнасилиш човек не е много хубаво. Опса. Пак тръгна по мен. Знаеш какво? Ще се опитам да... О, няма да се получи. Този динут май ще бъде целя в бягство. Как мислите? Хайде, качи се! Ако можеш... А, браво. Глупи. Не мога да проверя колко човека са живи и колко са умрели, понеже ако натисна тап, ще се включи онази простотия на Steam. Така, зад мен ли си? Не! Изгубих, ето го! Я да видим сега. Уау! Той е убил цели 0 човека! А всички на дансинга! Перото се отчая. Човека му писна да играе. Ооо! Той уби човек! Пурни аплодисменти да чуя за него. Така, започнахме трети рунд. Аз отново не съм педо и... Не знам. Това момиче от какво бяга? Брат, от какво бягаш, бе? От такъва си ли? Така. Я да има какво има тук. Празнота? Защо няма никой? Аха! Този човек се качил на покрива. И как става тази работа ето тук? Вуаля! Преди един се беше качил на това. Ма как става тази работа? О! Хо-хо! Качих се! Аз съм господ! Стоите ми в краката! Ти, разкарай се от трона! Виж, по-висок съм. А така, куленичи пред мен! Аз съм твоят господар! Сега изчезни от тук! Къш! Дим да те няма, брат! Сягай багажа! Хелло! Само ние ли сме боговете? О, о, ти пък откъде се яви? Ми ти! Леле маре, брат, ти имаш много скинчета, бе. Право на тебе. Така, така, така... Най-накрая е мой ред. Да изнасилвам. Видях този пич, че влезе. Така. Ще влезе тук. Хило! Кой друг влезе? Леле, тук било много ниско на входа, бе. Така, убих двама. Брат, какво е бак или ще се прави с мен, а? Ебавки ли ще си правиш? Айде, защото си правиш много ебавки! Така, опа. Чакайте, малко съм нека дърен. Така, хило. Къде ще бягаш? Нали знаеш, че оставяш диря? И винаги мога да те намеря. Няма да се измъкнеш! Ти ще бъдеш погребан, заедно с останалите! Ева тук жена. Бум, хедшот. Така. Онзи пич къде избяга? Идвам, брато, идвам за теб. Няма прошка. Дарах екше, съжалявам, не ме мрази, но това е моята работа. Така, кой си ти? Аха, ще се опиташ да ме надиграеш, така ли? Нали знаеш, че това малко трудно ще се получи? Айде, колко бих вече? 6 човека. Е, така се прави. Ядем сега, има ли дядо Коледа на покрива? Я. Кой си ти? Е, брато, много съжалявам, обаче аз играя по правилата и няма да щадя. Не ми се кълчи, бе! Айде, прекърши кръчета. Съжалявам, брато. Love for you, не ме мрази. It's just a game. Къде ли може да са се скрили? Я да видим в дълбините на този кораб. Толкова трябва да претърсвам всичко. Охо, хило! Така, ето че спипах едно мишленце. Пейнтболче.
Айде, бай бай. Охо! Здравейте, дами! Вие ли сте капитаните на този кораб? Ами да си поиграем тогава, а? Я. Нещо, единият капитан си замина май. Сега остава да сваля и другият. Кой си ти? О, тежче. Така. Ява тук. Знам, че ще се опиташ да ме натигаш, но! Никой не си играе с мен. Така. Прави колкото искаш за въртулки, но ще умреш, обещавам ти. Обещавам ти. О, демит! Перото е много бъгаво. Ето! Ха! Останаха двама човека. И тези двама си нямам идея къде са, защото ги няма и горе, и тук, и добре. Бях добро педо. Хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал и... освен това, мисля, че се справих доста добре като педал. Ако клипът ви е харесал, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И бъде, че гляхте. Бай-бай!